И така, нека започваме днешното видео, с което ще ви представя един изключителен, много сериозен автомобил S-класа 500 Long, черна, боята е перла. За съжаление не може да се види, защото е в изключително мръсно състояние. Автомобила наскоро пристигна камионче, което в лошото време се вижда, калта е навсякъде по колата, но за съжаление няма номера, с които да я придвижим до автомивка да бъде измита и в прекрасен вид. Колата е с 18 AMG оригинални джанти и чисто нови гуми до 24-та година, както може да се види, без никакви дръскотини по ъглина, брони, огледала отстрани или където и да било нещо да има за правене или пък да е правено. Колата е в едно от най-добрите изпълнения с стъклен таван, който може да се види. Сега ще ви го покажа отвътре. Първо искам да забележите колко е огромна вратата задната. Просто е уникално. Както казахме, екстрите са безброй, които могат да се намерят в една S-класа. Всичко е... Ето го тавана. Шибидах отпред, шибидах отзад с средна конзола или града между тях. Може да видите, само забележете разстоянието, когато предната седалка е дръпната, както се е возил последния пътник отзад отдясно. Седалките отзад са с всевъзможни опции за движение, както штори на вратите, така и на задното стъкло. Ето има най-различни позиции на задните седалки с подгряване, обдухване. Ето вижте колко напред отива седалката. Буквално може да си спите както в къщи на комфортния ви футюел. Ето, докато сме тук, може да обърнете внимание на праговете и веждите на колата, без нито една точка ръжда или каквото и да било. Може би тук да има някоя следа от някое камъче при пътуването, но нищо повече. Забележете, има и автоматичното плавно затваряне на вратата, характерно за S-класите. Сега ще влезем вътре да запалим автомобила, понеже както ще видите в описанието на обявата, колата е за смяна на вериги и това е основната причина да бъде продадена в чужбина, защото в Австрия, откъдето е автомобила, който е бил изключително и само фирмен автомобил, има старт бутон, светка, фирмен автомобил, който е обслужвал VIP клиенти на компанията, като ги е превозил до летището, ресторанти, хотели и така нататък, както и за топ менеджмента на фирмата. Така, натискаме старт бутона, колата пали, може да чуете колко леко, добре и без никакви сътресения работи двигателя. За съжаление ще чуете един шум след малко, като отворим капака. Тук има една грешка, която е да допълним течност, но това е нещо, което е правено, за съжаление. Сменено е казанчето на течността и съответно, както много често се случва, не работи. Акумулатора е отслабнал, но ще го включим да го заредим. Колата не е палена от доста време. Изчистваме тези неща от таблото. Ето километража е 228 542. Не знам дали фокусира добре този iPhone. Така, сега нека отворим. Ето намали оборотите. Може да сте сигурни, че колата не е палена преди това. Отваряме капака от някъде тук. А пък на предната врата просто копчетата са безброй. Сега ще ви покажа двигателя под капака и основната причина, която трябва да обърнете внимание. Ето го въпросното казанче, за което казах. За
съжаление, по някаква причина не се сложи оригинално на Мерцедес и съответно датчика, който е тук, не отчита правилно, но това да ни е проблема. Ето сега може да чуете един отчетник шум, който се чува от тук. Не знам това дали мога да го махна. Самата кора. Да, така. Ето тук се намират разпределителните валове и зъбните колела за тях на веригите. Определено колата е за смяна на веригите, диагностицирана. Нещо, което трябва да се направи, това е обслужване, което може да се направи в България за не чак толкова сериозна сума, както в Австрия или Германия. Колата е без абсолютно никакви други скрити проблеми или нещо, което да се затормозявате. В последствие да си мислите това ли трябва да се направи или не. Както виждате, сега смяна на веригите, всичко ще бъде прекрасно и за цена от около максимум 14-15 хиляди лева ще имате един прекрасен автомобил S-класа Long, черна перла, което да не звучи много добре перла, като се каже черна и перла, но ще бъдете сигурни какво е направено по колата, обслужена и ще се возите още поне 150-200 хиляди км с нея, без да имате никакви опасения, съмнения и така нататък. Нека сега да затворим този капак на двигателя на такъв начин. Така. Линиите на колата, както ще видите на снимките, са перфектни. Да затворим тази врата, за да е по-сигурно. Вижда се. Сега ще я преместим малко напред, за да може да я снимаме отзад. Така. Натискаме спирачката директна, колата превключва перфектно, без абсолютно да се притриса двигателя или тупане, ритане на скорости, каквото и да било. Ето, минаваме отново на паркинг. Нека ви покажа, че и радиото работи, което се пуска от тук. На висок държавен дълг, протести около парламента. Но, като движение. Да го намалим малко. Изпреварващата между 340 Така, и 370. сега слизаме да покажем задната част на автомобила. Ето, може отново да обърнете внимание на линиите. Изключителен, оригинален вид. Нищо преправено, правено, което да създава главоболия след това. Очаквам ви с сериозни предложения при интерес да купите автомобила без бартери, без каквито и да било несериозни предложения от ваша страна.